как ти виждаш причините за перфекционизма? Перфекционизма, аз самата съм била голям перфекционист, нещо, което съм отработвала. Това е най-големият, един от враговете ни е перфекционизма. И в стремежа си ни всичко да е перфектно и да е идеално, ние ще загубим време да дадем стойност за нещо, което няма да ни служи. Както примера с изпитите, из 50% време аз ще имам пас, а с 50 точки ще имам преминал успешно изпита и ще получа своята диплома, и с 100 точки. Въпросът е, знанията, които ще получа за разликата от тези 50 точки, те правят ли ме по-успешен? По-добре ли се справям наистина в работата заради разликата в тези знания? Или те просто са един актив, който ми стои и аз го нося? И в стремежа сме да сме перфекционисти, ние не сме тук и сега със сигурност, ние сме ориентирани към резултата, ние сме напрегнати, стресирани. И перфекционизма идва от това, че ние не можем да погледнем през очите на другите. Тоест, зависи с какво се занимаваш. Перфекциониста гледа през собствени си очи, но ти се познаваш в детайли, до болка. Знаеш всички слаби и силни страни и ти ги виждаш. Хората, които ни гледат, те не ги виждат всички тези неща, които ти ги виждаш. И когато човек е перфекционист, той гледа през неговите си очи и си мисли, че публиката го гледа през същите очи. Но това не е така. Публиката го гледа през други очи. Тя не вижда тези детайли. Като аз сега как да застана, как ще се виждам, и публиката няма да ги види тези неща, които аз ще ги видя, с които не съм перфектна. И когато разберем да гледаме през очите на публиката, каква стойност ние даваме всъщност и кое е важното за публиката, тези неща, които са нещата, които ще доведат до това, сме перфектни, всъщност няма да са ни нужни. Защото ние няма да сме с тази перфектност, няма да стоим по-добре. Напротив, с тази перфектност ние сме по-сковани, по-неестествени, по-не себе си, защото аз сме перфектни. И друго важно нещо, когато сме перфектни, ние слагаме бариера с хората. Ние сме перфектни, идеални, и хората се страхуват от такива перфектни идеални. Ще кажа, вау, ми, той е супермен. Така че, кое е по-важно? Да си естествен или да си перфектен? Да си себе си или да си някой друг? За мен е по-важно да си себе си. И това е мотивацията ми аз да работя с моя перфекционизъм. До степента, до която мога, до степента, която е приемлива за мен. До степента, в която усилията, които полагаш, ти се отплащат ефективно. А не ми пречат. Да. Не се вглеждаш в детайлите. И примера, който още от началото, когато заседнахме темата за перфекционизма, ми идва за големите шампиони в тениса. И как те много бързо приемат грешките, които са направили. Кажем, изгубена точка или удар в аут. И в тяхното съзнание не е тази грешка, а е следващата точка. И следващата точка. Защото се вижда, че част от тези спортисти, които не издържат психически в най-ключовите моменти, са, че те не са фокусирани върху този момент, а са фокусирани върху грешките, които са допуснали преди това. Не са тук и сега. А в книгата на Мария Шарапова тя точно това казва. Аз трябва да забравя всеки грешен удар. Всеки удар, който съм го направила грешно, аз трябва да го забравя веднага. Това е изречение, което съм си подчертала. Ако фокусът ти остане върху негативното, и това е което се случва с нас, ние се фокусираме върху негативното и не даваме воля на позитивното. Когато направим грешка, виждаме каква е грешката, махаме погледа оттам,
и фокусираме погледа в друга посока, в положителните неща. И всъщност, другия проблем, който, другото нещо, което ние правим, е, че когато правим грешки, ние ги посочваме. Както на себе си, така и на другите. Но когато и ние, и другите правиме добри неща, постигаме малки успехи, ние не ги почитаме. Ние не се хвалим. Ние не казваме на човека, когато сме в работата, еми хубаво изпълни тази задача. Ще го похвалим, като е стигнал там в края, като е реализирал бюджета, но по пътя, когато прави малки стъпки, ние не го хвалим. Ние не го потупваме по рамото. И така не му помагаме да върви утвърдително. Но ако направи грешка по пътя, ще ме посочим. И тук искам да направя паралел с прохождащото дете. Когато едно дете прохожда на около годинка и когато още не може да ходи само и прави първите крачки, в които да се задържи само на крачетата си, майка му или баща му казват: хайде маменце, хайде татенце, нали, давай така, и те го насърчават преди то още да е почнало да ходи само. И то хоп, направи една крачка и пада. Само че те го насърчават. Но не чакат да проходи с двата крака стабилно, за да кажат браво маменце или браво тате, а го насърчават по пътя. Ето това ние трябва да правиме в работата, ако имаме екип, в живота, с децата си, с партньора си. Когато правиме малки победи, да ги отчитаме тези малки победи. И когато падат, да ги отчитаме също, когато сме паднали, но да го оставим в миналото, не го носим това нещо с нас. И тук искам да ти споделя нещо, което прочетох, една еврейска притча, която е уникална, и това е най-големия ми съвет към всеки един, който гледа този подкаст и ще го гледа в бъдеще. Е, двама приятели вървяли през пустинята и те били много изморени и се скарали. И единия зашливил шамар на другия. Този, който получил шамара, казал, написал на пясъка: днес моя най-добър приятел ми удари шамар. И продължили нататъка по пътя. Стигнали до един оазис с езеро и се изкъпали. Човека, който получил шамара, за малко да не се удави, за малко щял да се удави, и неговия приятел го спасил. Тогава спасеният написал на един камък: днес моя приятел ми спаси живота. И тогава приятелят казал: интересно ми е, защо веднъж пишеш на пясъка, а другия път пишеш на камък. И той казал: когато някой ни обиди, аз го записвам на пясъка, за да може вятъра да го изтрие. А когато някой ми направи добро, аз го записвам на камък, за да остане и да могат всички да го чуят и да го видят. Ето това трябва да правим в живота си. Когато някой ни прави добро и ние правим добро на другите или на себе си, да го отчитаме, да го оставяме като отпечатък, а не все едно не се е случило. А това, което е лошо, все едно не се е случило. Като го оставиме, вятъра да го изтрие.